Да. Брат, виж какво е яко това детско, бе. И виж е това. Колко е яко. Ти звукаш нещо, не се разчаро. Отидим на маза по един сандвич. Ама дори идете там. Ево е горече. Дори не я видят. Ради? Да. Ама вие лето да знаеш ли сега? Леве да ме търчат. Абе, турите си е при вас. Да, бе, тебе. Само едно си при вас. Брат, виж колко интересно клипче. Брат, но е яко. Чакай, виж. Оставите лампата включена. Но мело ни я загасва с това. Включи лампата. Прекате нещо. Салам там има и аз ще салам. Ще само нагоре-надолу. Добре, вземете го това, дайте други. Ми се ева са на по 3 голи матери. Вземете сега той яще там. Нещо сте като бавни. Ресурсни. Да. Пас. Престанете, Ради! Постига на ключовете. Мелчето. Престани ти. Ще станем след малко. Ще видиш него. Сега ще станем. Какво? Деве, ще казано ме. Държа спре. И какво като те спре? Искаш ли да вали пай? Ма ти, що правиш, ма? Защо се драскаш? Тато си. Рада не направи тато си там по дивана и по земята. Да. Я дай да пишеме. Дай да пишем на играта. Дай да пишем с игра на играта. И капачката.